remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need. Thank you.
nego sam mi četio, mi četio. Pa samo idi čorapima. Thank you.
está? Купи го набързо и да заминаваме. Ай, Ручет, без много пазарлъци. Брача, да опасен и си. Още! Още! Няма, дай ги теста, бе. Ай, Ручет. Добре, да си жив и здрав. Дай за това. Ай, еш, му обичаш ли? Обичай, хубаво. Виж, да всички джоби, колкото имаш, да си че съм. Отзади има джоби, мама. Отзади аз не пипам. Тей. Готови сте? Да. Най-сетне. Ей, отърва се и тук. Ей, майко. Добре, че ми е жена. Той твете скъп. С една целка ще излъжа. Мале. Thank you.
подобни. Oh, boleh tak?
Que vai Brasil!
гости! В този слънчев ден имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли на сключването на гражданския брак и сватбеното тържество на Левент Музафер Абдула и Никита Атанасова Атанасова. Две млади сърца с много надежда и трепет заявиха пред мен като длъжностно лице, а и пред всички вас желанието си да създадат семейство. Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Вие, Левент, приемате ли своята избранница за законна съпруга? Да! Обичате ли се? Обичате ли се да обичате, уважавате и подкрепяте в радост и тъга? Да! Вие, Никита, приемате ли своя избранник за законен съпруг? Все още там, че предварително настъпа. Предварително настъпа. Обичате ли се, те обичате, уважавате и подкрепяте в радост и така? Да! Отговорността да бъдат техни кумове поеха Адем и Айлин. Уважаеми кумове, вие сте най-близко до тях. Мислите ли, че двамата доброволно сключват граждански брак? Да. А сега, уважаеми младоженци, потвърдете вашата воля с подпис. Заповядайте. Съгласно закона и обичая, обявявам гражданския брак между Левент Музафер Абдула и Никита Атанасова Атанасова за сключен. След брака съпругата приема фамилно име Абдула. Приемете моите най-искрени пожелания за дълъг и щастлив семейен живот. Бъдете мъдри и търпеливи, великодушни и щедри, защото общия дом се гради бавно. Никога не забравяйте вашите родители. Почитайте ги и ги уважавайте. Вземете най-ценното от техния житейски опит. Уважаеми кумове, вие сте най-близките духовни сродници на малкото семейство. Бъдете близо до тях, научете ги да пазят и ценят щастието, което притежават. А на вас, уважаеми младоженци, на добър час и честито. Вървете винаги заедно по широкия дром на живота. Две кулки за цял живот пръстите ви ще красят. Те са отпечатък на щастливо свързване на две съдби. Отпечатък за вярност, честност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Овала на пръстена няма край, така както не бива да има край и вашата обич един към друг. Отпийте от първата съпружеска на здравица за много щастие във вашия семейен живот. Всяка година на този ден отпивайте от тези чаши, за да се спомнете за този неповторим миг. На здраве! Децата...
по стара традиция, посадете горчивото вино с първата съпружеска целувка. Горчиво! Горчиво! Дълъг и стръмен ще бъде пътя, който ви предстои. Той ще ви донесе не само радости, но и тъга, не само веселие, но и тревоги. Вървете ръка за ръка, споделяйте болки и грижи. И само така вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. На съпругата предавам първия семейен документ. С пожелание за винаги да съхрани топлината и любовта в дома. На съпруга предавам личните документи, заедно с това и голямата отговорност за семейството. Уважаеми родители, приемете с теплота младото семейство. Нека тяхните радости бъдат и ваши. Мили родители на Левен, приемете Никита като родна дъщеря. Уважаеми родители на Никита, приемете Левен като роден си. Честито! Уважаеми гости, каним всички да поздравят младото семейство. Заповядайте! Айде, поздравете ги! Никита! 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 Левко, мини си нарезаш? Ай, друго! Поздравление на нас! Сега, Левко, я застани така, сега тъй се поздрави. Набор за, за родителите снимка. Да, набор. Айде, айде, айде. Ала, сед. Айде, ми гаче. Снимка я почам. А, так ще. Левко. Няма значение, взими си бубра. Скъпи гости, уважаеми дами и господа, добре дошли в сватбен комплекс Белоградец. Днес за вас и за вашето добро настроение ще се погрижи екип от хора, оркестър Разград, видеооператор студио Шанс, с мен водещата Румяна. И така, уважаеми дами и господа, с Менделсона нека посрещнем младото семейство и вашите бурни аплодисменти! Добре дошли, скъпо семейство! От името на всички, които присъствахме при сключването на вашият граждански брак, ви желаем много радост, много щастие и много, много любов. Днес тук, пред всички близки и познати, вие ще минете по трицветната дъга. И не забравяйте да си пожелаете нещо, защото поверието гласи. Който мине под нея и си пожелае нещо, то непременно се сбъдва. Бяла. Бяла е дъгата, като бялата булска рокля. Бяла е вярата. Бяла е надеждата. Обичайте се. Бъдете не само добри съпрузи, бъдете и добри приятели. Синята означава символ на синьото безоблачно небе. Червеният символизира кръвта на родовете. От днес вие създавате семейство като продължение на двата рода. Я изгрей, изгрей ясно слънце, да огреш двама млади, двама млади неженени, дето искат да се оженят, да се оженят, дом да създадат, шарени люлки да люлеят, требни дечица да милуват, да милуват, да добруват. Нали ти рекох, моми на мале, да не гледаш мома хубава, да не градиш нови градини, дойдоха сватове мале, момата ти вземаха, цветето ти обраха,
Ела си вие превива, мома се с рода прощава. Прощавай, тате, прощавай. Много съм ти, тате, досадила. Досадила, тате, ядове създала, а ти ме добра да надърваш. Хвала тебе, мале, дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. И не забравяй, мале, цветето да ми поливаш сутрин рано по русица, по планина, мале, с водица, а вечер, вечер, мале, със сълзи. Ама как се разделя жито от слама, тъй се разделя чедо от мама. Скъпи гости, виждаме тази хубава погача, която с лекарвата е замесила с много любов и с която ще захрани младото семейство. Нека както е сладка тази питка с меда, така да бъде сладък и вашия семейен живот. Татковците са готови да отворят шампанско. Нека младото семейство вдигнат поредния тост с наздравица и изпият шампанското до дъна кръстник. Малко страни така. Ще дойде, да. И така, изпийте шампанското на здраве на младото семейство и хвърлете чашите назад, без да се обръщате. Айде, нека булката се обърне. По стар народен обичай, след като едната от чашите остана почти нещупена, това означава, че първата рожба ще е мъжка. Момче ще е момче. И така, аплодисменти за младото семейство, нека се изтеглят. Всички виждаме тук, че кръстника и кръстницата останаха. Кръстник, как се чувстваш? Елате малко по-към мен, по-насам, бомба ли се чувстваш? Добре. Кръстник, имам един скромен въпрос към теб. Друг път комувал ли си на такова хубаво сватбено тържество? Не. За да ви поканят да комувате, това е чест и уважение за вас и за вашето семейство. Затова искам с една специална покана да ви поканя, но преди това искам да вдигнете тост. Айде сега се пейте на кръстника, по глътка вино, да вдигне тости кръстника. Кръстника не пие, защото кара ли? На здрави, кръстник, до дъно. Горчи ли, кръстник? Много. Горчи, много горчи. Айде сега ще вигнем горчиво за младото семейство от името на кръстника и кръстицата. Горчиво! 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 Браво, браво! Кръстница, я да видим, в твоята чаша имаш още малко. Я пи ни да видим как е, посладиха ли го, не е ли? Горчиво ли е? Горчиво е. Айде, втория път ще го подсладят, кръстника и кръстницата. Горчиво! За кръстника и кръстницата! Чакай, кръстник, ти не се почне да викаме още. Айде, горчиво! Горчиво! Браво, кръстник, браво! И така искаме с една специална покана да ви поканим, майстро, ако обичате, един хубав ключек за кръстника. Кръстника отдавна чака този момент. Хубав як ключек за кръстника. Айде, майстро! Thank you.
дами и господа. Кръстник, добре се чувстваш, нали? Къде е тази питка на младоженците? Само за секунда. И така, това е вашата погача, която ще разчупите над главите си. Обърнете се с гръб един към друг. Ай, давам ви. Внимавай, Левент. Моля ти се, вземи по-голямото парче, защото не знам на коя поредна сватба все булки ти командват. О, готово. Айде на три сега. На три. Едно. Едно и половина. Две, три. Е, ето ме поредна сватба. По-голямото парче е в булката. Но те се разбират. И няма да има кой да командва, нали така? И така продължаваме, майстро, с... И така продължаваме с първия прачен танц на младото семейство и вашите бурни аплодисменти за влюбените! Tonight.
че бях Варна, там е купонът бе майна. За че бях Златни, и тук е купонът бе Врагви. За че бях Варна, и там е купонът бе майна. За че бях Златни, и тук е купонът бе Врагви.
Георгия Шърва на оригинално. Специално
Айде, колеги! За боса на аптеките! Айде, пеперутка! We'll be right back.
Hek is een lusak, kim buşak. Hek is een lusak, kim buşak. Çok güzel uşak, oyna bakalım, göbek atalım. Kim buşak, çok güzel uşak, kim buşak. Hek güzel uşak, kim buşak. Çok güzel uşak, oyna bakalım, göbek atalım. Bas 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 bas. Çek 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 çek. Bas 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 bas. Zuzete, zıpırsıklı. Bas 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 bas. Bas bas çek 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 çek. Bas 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 bas. Zıpırsıklı, zızete special. Güzel uşak, kim uşak, çok güzel uşak. Oyna bakalım, göbek atalım. Kim uşak, çok güzel uşak. Kim uşak, her güzel uşak. Kim uşak, çok güzel uşak. Oyna bakalım, göbek atalım. Bas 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 bas. Çek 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 çek. Bas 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 bas. Zabukata, zekrisiçkata. Check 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 check. Bas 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 bas. The crusty geta, the bulgata special. Solo. The baldiza original, no my got in the baldiza. Haide, prolongame specialni muzikalni pozdravi. Kujajka. Dobre. The baldiska to special. The my got in the baldiza na 221. Хоро. Караколо сидеше на високи чедаци. Караколо сидеше на високи чердаци. На високи чердаци. Ройно вино пиеше на високи чердаци. Ройно вино пиеше. Айде! По Петрове си строя бяла чешма камена. По Петрове си строя бяла чешма камена. Звери мен си завода, мен си да и да чува, съшката и да гледа. Айде!
изговорима мари источима. Когато сме се поудиграли,
венчани тръгваш, цялата в бяло, а сърцето бие черна магацяно. Сватбарите пият, радват се жените, смеят се душата, а душа ми плаче. На венчани тръгваш, цялата в бяло, а сърцето бие черна макацяло. Сватбарите пият, радват се жените, смеят се децата, а душа ми плаче. Пръстен тежко злато, подарих ти мила, ти живя богато, с мен като царица. Но защо забрави, нашата дълга обиш, сватбата ще плавне, щом гори душата. Пръстен тежко злато, подарих ти мила, ти живя богато, с мен като царица. Но защо забрави, нашата дълга обиш, сватбата ще плавне, щом гори душата. Братя мила, с тях като поискаш, да летиш като птица. Аз ще чакам дълго, дълго да се върнеш, да се върнеш мила, мене да прегърнеш. Седем мерцедеса, ще ти братя мила, с тях като поискаш, да летиш като птица. Аз ще чакам дълго, дълго да се върнеш, да се върнеш мила, мене да прегърнеш. Пръстен тежко злато, подарих ти мила, ти живя богато, с мен като царица. Но защо забрави, нашата дълга обич, сватбата ще плавне, щом гори душата. Пръстен тежко злато, подарих ти мила, ти живя богато, с мен като царица. Но защо забрави, нашата дълга обич, сватбата ще пламне, щом гори душата. Хайде, благодаря. Çocuk seyredi paraları, nerede kaldı paralar, makineye gitti paralar. Kıza sordum paraları, çocuk seyredi paraları, nerede kaldı paralar, makineye gitti paralar.
çocuklar bekler takside, takside, takside. Bizim kızlar denizde, denizde, denizde. Vardın kızlar denizde, denizde, denizde. Bizim kızlar denizde, denizde, denizde. Çocuklar bekler takside, takside, takside. Bütün kızlar denizde, denizde, denizde. Сначала зажите. Айде оркестр разград. Айде бахишни. We'll be right back.
Ние специални музикални поздрави за най-щастливата майка!
оригинална гайда. Кичете гайда за отпусито за зетя специално. Отпусито за зетя. Айде шосланска гайда.
Яко Абадан изтърля. Яко Абадан. Айде, ретро, ретро кю, чекай. Темпо, аджик това темпо. Mm-hmm.
празене специално.
Сега дойде ред на даряването. Всеки да се приготви. От бащата и майката ли? От бащата. От бащата на зетя. Джипка Мерцедес МЛ. Живо и здраво, без аварийно каране. От майката и бащата на зятя 1000 евро. Да са живи и здрави. Все така да помагат. И кючек ли? Айде и кючек.
Благодарим. Има още, продължаваме. Да. За зетя продължаваме. От майката и бащата един дланец златен. За булката също има, както гледам. Синджир с гривна на булката, колега. Комплект за въдай. За булката една паричка златна. Заповядай. За зетя също заповядайте. Къде е кръстника да се закача? За кого имам този кръстника? За кого? Да ти играеш? Да ми играеш ли? За Миран. Кючук Торуна. За малката. Паричка пак. А, малкия. За Мелек също има. За дъщерята една паричка гривна пак. Златна. За Джесур. Златна паричка. Къде е Джесур? Заповядай. Джесур някъде. И за кръстника също. Заповядай. Той имаше достатъчно. Сега вече войчовци, батковци, всички комши да заповядат при мене, за да минат и да започнем да играем. Мамо, не влиза. Взимай си го. А, чакайте. А, пишмалък. Още има. Още ли има? Моята паричка къде? Някой си я закачи май. От Германия, от Мурат, 50 евро. От Атила, от колегата, 50 евро пак също. Благодарим. Севгинар халасının ailesinden 800 лева. 800 лева. Küçük kırsniklere. За малките кръсници, Миран на Мелек по 50 лева. Ето, заповядайте. От бабата 200 лева. За кръсника и кръсничката също 200 лева. А не дай ме. Емня бласана 100 евро, 100 евро. Кызымдан дайсына 50 евро. За кръстника и кръстничката по 20 евро. Садышлара 20 евро, сау олун. От Mustafa amcasından 100 euro. Ve ailesinden. Nersin arkadaşından 50 leva. Krasne 5 euro. Sağ olsun, var olsun. Dayı bir küçük. İyi küçük. Latko bak.
Благодарим. Заповядайте, Буйро. Утан Маин, Сикъл Маин. Левентен Юзлева. Чарли, да. Чарли. Не, не. Беше Чарли. Него я прахали Чарли. А Чарли, добре. Нахиделерден Юзлева. Bülentlerden 100 leva. Naşide'nin ailesinden 200 leva. Bir de köçek. Haydi orkestro. Teyze. Annesinden. Annesinden. Angıköy'den. Kaykıköy'den annesinden 200 leva para. Sağ olsun annesi. Krasik'le Krasinçka'ya 20'şer leva. İstanbul'dan teyzesinden bir çeyrek altın. İstanbul'dan teyzesinden bir çeyrek altın. Aman söyle oku. İstanbul'dan Ali dayısı ve yengesinden çeyrek altın yine. Kameracıya da 10 leva. Kameracıya da 10 leva bende. Tamam. İki kere 10 leva kameracıya. Sağ olsun. İstanbul'dan bir dent dedesine Ergin'in iştesinden bir çeyrek altın yine. Şerife ablasına ve Emine anneden 200 leva. Turhan Braturçeli ve Pembe'den 150 leva. Özer'den Braturçeli'den 150 leva. 50 leva da Krasik'le Krasiçka'ya. Nevi'nin ailesinden 100 leva. Burcan'ın ailesi. Durup bağıracağız. Beş levada müzikayı var. Ercan'ın ailesinden 100 leva sağ olsun var olsun. Nur'in ailesinden 100 leva sağ olsun. İlginç'ten 100 euro. Sadıçlara 20 leva buyur Sadıç. Tamam. Ahmet Köle arkadaşından 60 leva. Hop hop hop. Şakir arkadaşından 100 leva. Merlin ve Recep'ten 200 leva. Zakrasnika 50 leva. İyidi köçek. Barıcı 10 leva sağ ol. Solo, solo.
kameraya önle buyur. Haydi devam ediyoruz. Aşağı lekesi. Orkun bir atıyormuş da sana veriyor onu. Teşekkür ederiz. Ceyhan ve Gülşen'den 100 euro. Krasnik'le Krasnichka'ya 20 euro. Krasnik buyur. Bağırıcı 10 leva sağ ol varo. Bir de köçek gene. Teşekkür ederiz, sağ olun. Buyur dayı. 5 leva müzikaya. 5 leva kameraya. 50 leva krasniklere. Buyur krasnik. 50. 100. Müzika. Kankiler kankaymış. Kankiler kalksın oynama. Kanküller, öyle mi? Kanküller, gelinler, damatlar, torunlar... Gelinler, damatlar, torunlar, hepsi kalkaymış oynama. Türkiller de kalkaymış. Haydi müzika. 200 lira oldu buraya kadar. Dayısından 500 leva bu cemiyete. Sağ olsun, var olsun. Recep Molloftan. Recep Molloftan 60 leva. Emel'den 50 leva. 100 leva Erkan'dan. Sağ ol, var ol. Oynaması isteyen söylesin. Nevat Agası'na 100 leva. Nehrin'den de 100 leva. Sağ olsunlar, var olsunlar. Karaköy'den. Kaykı köyünden
Cevri ablasına, komşusuna 40 leva. Sağ olsun, var olsun. Özkan'la Zülbiye'den 400 leva. Özkan'la Zülbiye'den 400 leva. 100 leva Krasniklere. Krasnik buyur. Küçük Krasnik Melek'le Miran'a da 10'ar leva buyur. İyidin küçük. Seyhan'dan 50 leva. Günay, Nazcan ve Reyhan 100 leva. Selaydin'den 50 leva. Şaban'dan 100 leva. 20 leva da Miran'aymış. Buyur. Ot Batyanku 100 kinta. От Борко 100 лева. Мюслим Братчеди 150 лева. Кристиан 50 лева. Допчо. От Допчо 100 лева. Ахмед Агасна 100 лева. 10 лева Мирана. Буйур. Mustafa Boz'dan 100 euro. Bir de oyun havası. Haydi köçek. Teşekkür ederiz, sağ ol. Tahir amcası ve ailesinden 100 leva. Sebaydin agası ve ailesinden 150 leva. 20 leva da küçük krasniklere, bir de oyun havası. Tevat Devletkayev. Şoti'den 100 leva. Küçeka kitara. Haydi bakalım. Kitara.
Ekin'den 50 leva. Sağ olsun. От Изет 100 лева. От Мусито, от неговия приятел 150 лева. И един кючек. Продължаваме китара кючека. Reşat'tan 100 leva. Recep'ten 50 leva. Köçek, ayrı köçek. Ali'den 50 leva. Ayhan'dan 50 leva. Kaykıköy'den Medih ablasından 30 leva. Safina ablasından 20 leva. Sebla ablasından 50 leva. Kaykıköy'den Nevzat dayısından 50 leva. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi Mehnur yengesinden 50 leva, sağ olsun. Sağ olsun, var olsun mesela. Sunay'dan 100 leva, sağ olsun. İsmail Usta'dan 100 leva, sağ olsun. Var mı, yok mu? Yoksa ben geçemem. Ama kız tarafı... Kız tarafı dakika bulmuş. Сега от страната на булката. Младоженците ще минат по масичките, да. Колеги, пуснете един инструментал. Не, не, кръсник не е минал. А, кръсник. Де се услушва? Е, кръсник, чакай, аз тукам, може да мина ли ще чакам аз, бе? Аз тукам, може да мина. Гешенк? Гешенк, бе. От Генчо, колегата, 100 евро. Един кючек за копито. А, соло. Копанарски кючек. Копанарски. Thank you.
и кръсичката. Започваме. 100, 200, 300, 400, 100, до тук 400, да не забравим. Марбин нас. Айде, Марбин нас. Марбин нас, сен бу геже кудурдун, шашырдым. Delirdim Minas, Minas, Minas. Çalgıcı karısı Minas, esnaf karısı Minas, kumarcı karısı Minas, Minas, Minas. Çalgıcı karısı Minas, esnaf karısı Minas, kumarcı karısı Minas, Minas. Oh. 400 do tuka. 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от кръстника и кръстничката да са живи и здрави. Айде, кючек! За Джесур! 10 лева, Джесур! Кой е Джесур? Завикача, да живи здрав. 10 лева музика. 10 лева камерата. Пусни фонова музика. Сега младото семейство ще минат да кия от страната на булката по масите. Ем да направят на здраве. Нали така? Добре. Благодарим. Thank you.
Колешки. Къде сме, Блука? Bu şarkı özellikle bütün kaykı köylülere gelsin. Herkes buyursun, alaya diyoruz. We'll be right back.
може ли цялата компания да минеме малко напред към апаратурата? Елате насам. За цялата мъжка компания! Айде! Айде, Яша! Айде, Джева! Тортата трябва да режем, след тортата ще продължим. И така, ако обичат младото семейство да дойдат тук заедно с семейството на кръстниците, пред всички гости, които издържаха до края в този прекрасен ден, ще разрежем вулчанската торта. И така към младото семейство да са много, много щастливи като на този ден. Разрежете своята булченска торта. Съгърва да я украси цялата. Нека бъдете така влюбени, както в този прекрасен ден. От долното път. Няма вилица, не ви трябва вилица. Така, младоженеца. Кръстницата ще затвори очите на младоженеца, той с ръце, без вилица, ще захрани булката. След това булката ще му върне жеста. Не, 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 видица не ти трябва, не. Видица не ти трябва, с ръце. Да, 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 с ръце. Точно така. Сега булката ще му върне жеста. Както подобава. Сега, булката вземи парче, парчето, кръстника затвори очите на булката. Айде, давай, давай. Условието е едно единствено, остатъка, ако има такъв, се обира с целувка, само с целувка. Горчиво! Горчиво!
Дорчиво! Браво, браво! И така, младото семейство ще разрежат още едно парче от своята булшинска торта. Сложете я в чинията. И така, младото семейство искат да дадат парче от своята булчинска торта и на една двойка, която е на тази прекрасна сватба. Които са следващите? Кои ще бъдат следващите? Кои са следващите? Следващите! Чакаме следващите! Това ли е двойката, която ще бъде следващата? Дават парче от своята торта и пожелават това, което... И така, те пожелават на следващата двойка. На тази двойка да са следващи след тях. Това беше балтазата, нали? Браво на младоженица и на тази прекрасна двойка, която беше на сватбеното тържество. Сега, уважаеми дами и господа, ето този прекрасен букет. Искаме да поканим всички, които имат желание за букета на булката, ако обичат да дойдат тук да се съберат на дансинга. Има ли още желаещи? И така, булката готова ли е да хвърли своя букет? Айде, продължаваме, като броим заедно. Едно! Две! И на три хвърляме. Три! Айде малко да играят. Ела тук.
Sani. Hajde za firma Sani. Najdobrata firma. Вашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма Сами е! Хайде за фирма Сами! Ajde,
сега на хубава песничка. Неведно момене, неведно, изгорях младо и зелено. От тебе момене, неведно, че ми сърце е сгодено. Неведно момене, неведно, изгорях младо и зелено. От тебе момене, неведно, че ми сърце е сгодено. Hey. Ралото и го пралята. Оти до кората, ора, че ми се чупи ралото. Че ми се чупи ралото. Ралото и го пралята. Към слънце е погледна и си на слънце продома. Залязве слънце е по-скоро. Тога на края е слезо и си към слънце е погледна и си на слънце продома. Залязве слънце е по-скоро. We'll be right back.
на е тази обич, като всички други. Не влезе лесно, любов от 100 години. Не е тази обич, като всички други. Не влезе лесно, любов от 100 години. Зелени ангелски обича, дали са ме верни, всеки ден се пита, дали са ме верни, всеки ден се пита, без очи зелени, много ги обичам, искам с теб да бъде. Без обич няма, няма, че сърцето нося рана. И за мен си мило най-желана. Всички други вече 100 години, но се все любим. Не е тази обич като всички други, вече 100 години, но се все любим. Те с очи зелени ангелски обича, дали са ми верни, всеки ден се питам, дали са ме верни, всеки ден се питам, без очи зелени, много ги обичам. Пенки аз луната, мана, мана, но подстановано, заедно, много заедно. Ана до кулур мойду, мене, мене, мокусто до варо, сай до мол, сай до. Те с очи зелени, ангелски обича, дали са ме верни, всеки ден се пита, дали са ме верни, се питам, те с очи зелени и продължаваме с кючек специално за Зете и Кръстник. Аман, аман, аман. Красиня, последен кючек.
бащата на зетя, за най-готиния баща, за мъжката и адента.
iz Osjeća, Sade Kabada. Dječeka Korava. A šele, ajde stiga. Eğlendirdiysek ne mutlu bize diyoruz. Sağ olun, var olun, prijatna večer i do novih sreći.